На 26 май са изборите за членове на Европейския парламент. От 26 април официално стартира предизборната кампания. Движението за права и свободи ще участва на тези избори в бюлетината с номер 20, числото на успеха и победата. Още в началото подчертах важността и сериозното ни отношение към предстоящия вот. Общо става 22 000 плюс 1, защото задачата да ни е дадена от председателя 22 000 гласа. Един повече трябва да направим. Търговище не случайно е една от първите области, която е посетена от централния лъч. Това е голяма привилегия, но и отговорност. Скъпи приятели, вече втора година съм представител в българския парламент. Но в същото време съм и най-младият народен представител от законодателният екип на Движението за права и свободи. Единствената партия, даваща път на младите хора. Предопределят бъдещето на Движението за права и свободи, бъдещето на България и бъдещето на Европа. Защо го казвам? Защото виждате в каква ситуация се намира страната. Виждаме и Европа. Национализмите повдигат глава и се опитват отвътре да разрушат европейското семейство. Това сме ние, младежите на Движението за права и свободи. Ние растем с Движението на права и свободи. Ние се обучаваме с Движението на права и свободи. И ние сме горди за това. И ние сме горди с Движението за права и свободи. Господин Илязов каза, всичко е 20, защото ако преди 20 години той започна своята дейност като областен председател на Движението за права и свободи в Търговище, то за тези 20 години почти 20 избори минаха в страната и всичките тези 20 избори бяха спечелени от ДПС Търговище. Всичко е 20. От днес да започне. Роднини, комшии, близки, приятели, познати. Да им кажем колко са важни тези избори на 26 май. Да ги призовем с номер 20 да подкрепим най-младата, най-добрата, печелившата листа. Търговище е доказало, че се изпълнява задачите на изборите. А ние вярваме във вас. Ние сме убедени, че пак Търговище ще си свърши работата. Благодаря ви! Слава на вас! Успех!